Господин Ставев, отборът на Миньор записа една очаквана от мнозина загуба и все пак вашият коментар, как видяхте среща? Еми, как я видях? Аз казах и пред телевизията, тази, която предаваше матча. Какво ни липсва? Липсва ни сега все още тая увереност. Може ни липсва и така и големите традиции, нали, като отборно говорим за ЦСКА, за да мога да се противопоставим успешно. Но при нас основната цел беше да ни спаднем. Така беше, аз поне като отидах. В това отношение изпълнихме вече 5 кръга преди края на първенството. Надявам се така и лятото, ако съумеем да вземем така нужните попълнения, да изглеждаме още по-добре през следващия сезон. Интересни са ЦСКА в момента, пък и са най-добрия, поне за мен, български отбор през пролетния полусезон. Показва доста добра игра, доста качествена селекция, но съвсем заслужено не победих. Господин Вангелов изрази мнението, че и съдията е помогнал на ЦСКА най-вече за първия гол. Мислите ли, че има основания на такава теза? Трябва все пак да погледна, защото в момента аз съм, нали, почти на терена, губят ми се някои ситуации, трябва да ги погледна по-подробно. Евентуално, за да бъда по-конкретен и по-точен в момента в изказването си. Но ние допуснахме един гол, който първо така не бива да се допуска, защото той е в 45-та минута. Второ бяхме 3-2 и го допуснахме все пак. Но пак ви казвам, все още ни липсва тая класа, която може би след време, така стъпка по стъпка да се умеем да изградим. Благодаря ви. Благодаря.